Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74 и днес е ден едно от това да ви показвам живота на един студент по актьорско майсторство, който работи в семейен бизнес. Уи! Искам да ви кажа малко повече за нашия бизнес. Това, освен че се занимаваме с продажба на паркет, което вече е очевидно и за което вече сме говорили, искам също така да ви покажа, че това е бизнес с история. Баща ми отваря този бизнес, когато е бил на 16, напълно сам и е започнал от това да цикли паркети, където и да е сам с машините, той да ги инсталира, той да се занимава с абсолютно и напълно всичко. Сега имайте предвид на 50 години. Тогава е бил на 16, можете да направите математиката в главата си колко години от този бизнес има и колко много история. Колко много доверени клиенти и се надяваме и вие да ни станете клиенти. Но Самия бизнес започва с една машина за циклене и една мечта и вече се прерасна в това. Той да не се налага само да ги цикли, да има екипи, да има доверени хора, които да разпространяват неговите продукти, неговите пакети. и като част от това аз да си плащам актьорското образование, започнах и аз да работя тук. И сега бизнесът се предава от поколение на поколение на поколение и се надяваме да го продължим много още такива. Сега ще ви обясня малко какво ще правим с този малък сириз, който правим, в който ви показвам какво вършим ние в Код 74. Ви обяснявам за различните продукти. Всъщност това, което ще правим в тази серия от видеа, ще не само да ви запознавам с продуктите, не само да ви запознавам с процеса на нещата, но и с това да ви показвам ние реално как работим. Вече си имам оператор, вече си имам микрофон, професионална работа е. И смятам, че ще ни е изключително забавно. Ще отговарям на абсолютно всичките ви въпроси и ще... Сега сте запознати и понеже сте запознати, е време да си ходите и ще се видим отново утре. Чао, чао!